Ето го е центрирането в Лазаров. Центрирането в Лазаров. 1-0 за Спартак. 59-та минута. Спартак открива резултата. Голмайстор. Капитана Георги Лазаров. Резултата на стадион Печежимите Рионки. 59-та минута. Гол в полза на Спартак. Автор на попадението номер 7, капитана Георги Лазаров. Тодоров. Възможно сега за Лазаров. 0-2. В 78 минута второ попадение за отбора на Спартак. Голмайстор номер 7 Георги Лазаров. Не бих казал, че в този двубой има чак такъв домакински фактор на фона на това, че наистина тимът на Спартак. Но гол! 1-0, рано, още преди да изтекат 3 минути. Капитана на домакините Георги Лазаров беше оставен непокрит в наказателното поле и с глава успя да открие резултата в полза на Спартак, док обаче приключиха те. Сега вече подаване гола и 2-0 в полза на Спартак Пловдив. Отново капитана Георги Лазаров е отново оставен непокрит в наказателното поле и факли, както в началото на двубоя от страна на деца от школата, запалените на оградата. Отново Георги Лазаров, 2 попадения на капитана на Спартак. В 8-та минута много красиво изпълнение на 19-годишния Георги Лазаров от вратаря елиминира Кирил Георгиев, но топката се спря в напречната града и тупна пред гол линията. Баново за отборът на приятеля голмайстор Денисов Ангел след страхотния пробив на Георги Лазаров. Страхотен гол за отборът на приятеля голмайстор Георги Лазаров. Аплодисменти! Георги Титанов излиза от игра, а на негово място с номер 1 Стефан Петков.
Гол за отборът на Патрия, резултата вече е 3-1. Голмайстор Георги Лазаров. Дъното на таблицата. Изненадващо или не, гостите започнаха по-активно и още в 11-та минута успяха да излязат напред в резултата. Тогава 19-годишният нападател Георги Лазаров получи отлично извеждащо подаване и останал очи в очи с Иван Гошев, не сбърка и даде аванс на Фратрия за 1-0.
Още едно добро нападение за гостите малко след това можеше да донесе и второ попадение. В края на полувремето поредната неточност и липса на достатъчно концентрация в играчите на Миньор бе наказана. Георги Лазаров най-напред бе изпуснат от бранителите в жълто и черно, след това с елегантен финт се освободи от двама противници и реализира своя втори гол в мача и общо пети от началото на сезона за Фратрия. По-интересните събития се развиха през втората част, а тя стартира ударно за Фратрия. Георги Лазаров получи подаване в наказателното поле и по техничен начин преодоля двама играчи в синьо, за да открие резултата. Така 20-годишният нападател отбеляза седмия си гол през сезона и четвърти в последните 3 мача на своя отбор.